И здравейте на всички, аз съм Тедито, BG1234. Днес снимам клип на Team Fortress. Днес мисията е картечари, трябва да ги избием всичките гумна. И днес играем в Египет. Ще бъде някъде към сравнително кратко видео. Или пък скучните части. Надявам се да не... Направо да си кажа, че направо се надявам да не ни убият. Но днес не съм сам. Днес играя с моя приятел Младен. Младен, обади се, бе, човек. Здраво! Той е македонец. Най-големият ми македонски приятел. Младене, как мина денят ти? Супер! Времето в Македония как е, бе, човек? Хубаво, бе. Сега мисля, че да, може да си спомните, че има ниво на маразмъс от Хелуин на Team Fortress, където, както виждате, ако погледнете вляво, ще видите отдолу скинът ми, ще видите как изглеждам. Сега само да... Айде, загубихме войната, ги ядем ние. Вади, ще ед момчета. Ето го Младен, както го виждате. Той не може да се обърне към мен, от е вагнал. Сега ще тръгна, изчакайте. И да, друго. Сега може да ме видите, че съм с малко дрехи. Повечето дрехите са ми на Хелуин. Даже имам и парашут на всичко. Имам нови мечове и такова. Утре пък или когато иде, ще снимам клип операция изсипване. И ще направя клип за Готка 47. Че съм голям фен. Искам да благодаря и на Никито. И той ми помага някъде от клиповете. Омага, бе, няма да мрът вече. Айде, скоро ще ми свършат патроните на 17 месеца. И човек, орбе. Аре бе, умри бе. Аз мъчаните полета, пет весели звънчета, И умряхме като кучки, пълни с гумна. Диди. Само да знаете, че днес играем за ботове, защото повечето хора ми си включиха сърва и повечето приятели се отказаха от днес снимането, те са на море. Сега само игра с Младен. Но обещавам, че ще направя клип с хора от други държави. Младене, къде си? Тук съм. Най-сетне ме чул. Само да знаете, че сега тук каква жега е. Сандански, само да очаквате каква жега е, направо умирам от... О май гад, този дебоман къде е ли отива? За мотор си. Шуквам се, бе. Just a motherfuck. О мага. Убиха ни като... Ау! Бомбов кур получихме. Майка ми, деба на тоя. О, играем с Красто. Yes, играем Красто. Младена, играем с Краси. Видя ли го? Супер, да. С розовата шапка. Скоро ще спечелим някой предмет.
Вади момент спа. Мериша като гумно. Не мога да стрелям точно. И не ме би в песните. Не, наистина не ме би в песните. Нави е. С таков ра. И е по-смешно на живо. О, гъкъв. Кабла ту и бе, човек. Може да ви се струва сега ще видите колко предмета имам общо в играта. Ето как изглеждат моите предмети. Ето виждате го хевито. Ето както виждате, спечелете тази книга. Тази книга ви помага в разни магии. Напълно, който убиете, само че на Хелоуин действа. Който го убиете, той пуска скелети. Сега само да махна това, че ми пречи what the fuck. Виждате всички герои, които само убиха. Ще ви покажа и по-късно на Soldier и на всичко това. Ще ви покажа и... Come on, Heavy. Let's do this. Wow. What the fuck, човек? Човек! Като войната ме прат! Ето и как да се озовеме тук. Демо, мане. Мога ли? Имаме още 5 секунди до свършването на клипа. Много съжалявам. Но тъпата камера беше чук прецакана от брат ми. И това беше за днес, хора. Надявам се да ви е харесал клипа. Очи ми писне да го ебамейтите на камерата. И ще снимам по-дълъг клип или утре, или тази вечер. Надявам се лека... Не бе, как лека вечер ти. И лек ден и надявам се да се срещнем отново. Чао!